Благодаря ви. Преди да започна с всичко, което се случи на матча, искам да кажа нещо. Ема Янева, ти си герой, много те обичам. Радвам се, че си добре и си вкъщи. Искам да поздравя доцент Мангаров и целият екип на Неговата болница за човещината, която проявяват, и за професионализма, който имат към, не само към моята дъщеря, към всички пациенти в инфекциозна болница. Благодаря ви.